тъй като в града трябва да се поддържат зелените площи, всички знаем в какво състояние са в момента. Трябва отделно да се изгражда ново осветление и то да се поддържа. А в един момент с големия обем идват и многото отговорности, в същото време по-скоро невъзможността на общината да успява да контролира абсолютно всички процеси като озеленяване и осветление. Така се роди една, бих казал, не лоша идея за зелените площи специално. Всеки един район, ако щете квартал, да има собствена партида. Оттам нататък, на всички комунални сметки, които хората получават, да се начислява една такса, абсолютно минимална и символична, в рамките на около 50 стотинки. Говорим за комунална сметка, било то за ток или за вода, в рамките на 50 стотинки, които 50 стотинки ще отиват единствено и само за зелените площи в този район. Така, сега какво ще ви кажат хората? Малко ли ни бяха данъците и кмета ни натовари с 50 стотинки? Само секунда, за това го пускам. Никой не е казал, че го налагаме. Нали, това е просто... Не, то никак не е лошо, така както го казвате. Сега. Само какво ще включва това? Първо, това е едното. За въпросите 50 стотинки на всяка комунална сметка, съответно сумата ще отива единствено само за поддържане на зелените площи. Отделно, плюс още 50 стотинки могат да бъдат добавени за поддръжка на уличното осветление и уличното осветление да бъде отново разделено на райони и то да бъде дадено на концесия. Като общината се ангажира да предостави, нали, нужните места, нужното инструкции, ако щете, нужните инструкции с изграждането на ново видеоосветление, подмяната на старите кружки с нови LED осветления и така нататък, и така нататък. Като концесията може да е разделена на няколко, да бъде за по-голям период от време. Фирмата, която идва да го изпълнява, ще се ангажира да инвестира определена сума пари, да изгради ново осветление по европейски стандарт, да вкараме всички кабели под земята. И всъщност се получава една малка тарифа от 1 лев на комунална сметка на домакинство, т.е. за поддръжката на тези две неща в съответния район. Чудесно. Ние можем да ви посредничим нашият екип на Радио Добруджа за допитване, за открити приемни, ако щете. Само искам да направя уточнението, че това в никакъв случай не е в процес на реализация. Това е единствено само допитване до хората към момента. Mm-hmm. Наистина е само допитване. Аз знам, че някои ще бъдат против, други ще бъдат за, но трябва да се гледа цялостната картинка и да се прецени наистина. Това не е лоша идея, пак казвам. Наистина добре звучи, не е голяма сумата, но в същото време в един кратък период от няколко години ние ще успеем да отскочим от нивото, т.е. до нивото, което ние искаме. Надявам се и с общинските съветници да го обсъдите, защото... Разбира се, че ще го обсъдим. Пак казвам, това е много суров вариант. Те първо предстои по комисии да бъде представено, но мисля, че по този начин показваме и прозрачността, като наистина първо се допитваме до хората и искаме тяхното мнение. Аз лично искам тяхното мнение по райони. Знаем, има райони, които са добре облагородени. Има такива обаче, които не са.